Здравейте, казвам се Радослав Докузов и сега ще ви представя моя коктейл. Той се казва пиратски компот. В него ще добавим плодове, лаймове, ябълка и малко ягодка. Това е достатъчно. След това ще налеем 100 мл ром бургал. Сипваме съставките направо в буркана. 30 мл ликьор бъс. Също така и 30 мл сироп роза. Разбъркваме добре. И доливаме със сода. Също така, мога да сложим и мента. Това е. Браво!